горе всъщност. Не, всъщност едно къде излиза отзад. Ало. Значи, приятелю, при тази ситуация ти тия ваучери използва ли ги? Моля? Тия ваучери използва ли ги, викам? Как да съм ги използвал? Въобще ти вкара ли ги някъде или не? Къде да ги вкарвам? В някой карта? Не. Те за сега? Ще може да ми ги издиктуваш от начало да няма някаква грешка, защото при мен излизат невалидни... Чакай да видя, че ги прибрах. Моля? Чакай, че ги прибрах в портмонето. Okay. Добре. Пишете ли? Да. 22 Да. 06 Да. 70 Да. 78 Да. 60 Да. 40 Да. 46 Да. 3. Да, защото накрая този ваучер го вкарвам, той ми пише, че е невалиден и вече е използван. Ето ще. Какво значи това? Това значи, че тия ваучери са използвани. Как са използвани? Аз ги взех сега от магазина. Да, няма, при ситуация така изглежда, разбираш ли ме? Как имам касова бележка и двата са в мене, сега ги разпечатах, как са използвани? Значи мисълта ми искам да ти кажа, че са грешни. Кое е грешно? Кое е грешно? Сега ги взех, никой не ги е използвал преди мене, взех ги от магазина, бяха в найлончета. Така. Имам и касова бележка в мене. Така, слушай ме, да, следващия 22 01 70 63 35 59 086, нали? Как преди 086? 9 ли казахте или 7? Значи 22 Да. 01 Да. 70 Да. 63 Да. 35 Да. 59 Да. 086. Това е, да. Чакай пак да ги вкарам в компютъра и ми се обади след една минута. Добре. Айде.